Здравейте, фенове и приятели на играта Easy Game и мен Ванко G. Искам да ви покажа нещо. Ресивит, моите монети. Средно колко монети правя. Километри, време. Виждате. Това са само част от характеристиките и подробностите на играта. Ето ги и моите пари. Екипа ми, благодаря на всички, които се присъединиха в старата 2023 година. 2024 продължаваме. Имате този код, линк отдолу под видеото и сте добре дошли да опитате безплатно. И ако прецените, знаете. Аз мога да ви помагам. Вече хора си заплащат за VIP видеята и гледат как успях с тази игра. Тук е време да покажа своята колекция от активни обувки. Виждате, старите се заменят от новите мощните, които са и по-скъпи и повече пари дават. В момента ще закупя втора обувка на 31 в новогодишната вечер. Купувам не за пръв или последен път по две мощни обувки в един ден. И така, дори докато празнувам в новогодишната вечер, аз имам 13 активни обувки, които ме изстрелят като топ лидер. И в момента виждате горе това количество 283 000 монети на ден, което сега ще ви покажа колко е като количество реално погледнато, за да видите 283 000. Аз правя по 268 долара на ден и как да не сте част от това приложение, от тази игра, от този успех. Банко G, знаете, и запазената марка Procrypto G. Ето, дори не е нужно да ходя да тичам, да спортувам, мога да пия вино или шампанско, да вечерям в новогодишната вечер и да си играя своята игра. GameFi сектора ще бъде мощен през 24-25 година в Булрана. Аз съм го предвидил като специалист и лидер, така че все повече хора ще се ориентират към този сектор от криптоиндустрията за печелене, защото е лесно, приятно и кой не обича да играе. Нали, всички от малки до големи. Да не говориме, че играта е над една година съществува и с проекта се развива. 24-та ще има нова монета и нови интересни неща от мен и като цяло от Easy Game. Easy Game. Тази игра е лесна и играй и печели, знаете. Може да изгледате всички видеа в плейлиста от началото до края. Ако искате да видите как успях като лидер и цялата ми инвестиция, какво ми е необходимо, за да сте спокойни и успешни като мен, просто се свържете с мен, за да получите достъп до VIP видеята. Честита нова 2024 година от мен, Ванко G и Procrypto G, за всички фенове на марките ми, за всички играчи, топ лидери и за всички тези от вас, които ме следвате, които се учите от мене, които виждате как успях и продължавам да успявам, и за всички онези от вас, които печелиме заедно. Благодаря и това видео е последно от старата и първо за новата 24-та година. Аз продължавам да играя, да бъда топ лидер, да бъда топ играч, специалист и човек, който разбира от крипто и продължава да се развива в тази област и сфера на технологиите. Това беше за сега от мен. Очаквайте и новите видеа, висококачествени през новата година, в които ще печелим от много и най-различни неща.